Дошли в най-новото ми видео в канала. Може да се абонирате, да лайкнете и продължаваме. Както сте видяли от заглавието, днес ще играем на някаква си игра Red Larva. Да бягаме в него. Така се започва. Знам, трябваше да има видео на Murder Mystery 2, ама какво направя сега? Какво правиш така? Survival in Red Larva. Къде се качих, бе? Тук... Стига. Не. Няма да мълча. Има тук мляко. Добре. Махни се. Сега там има ларва. Така че гуд. И... Искам да чувате някой. Както го чувате. What is that song? Канчи. Ура. Отвори. Няма да умея. Да виждам. Аз съм един тролфейс. Какъв е кой? Ти бъдникаш ли се? Кончи. Добре. Махам се. Аз малко преди това да пусна видеото. Малко бях играл, не преди това, друг ден. Какво става тук? Тук не съм бил. Но той тук ли? Това са сигурен ли? Добре. Добре, не гледам. Айде! Джъмп. О, не харесвам Соник. Соник. Why? О, какво пише там? Beautiful. Я тук какво има? Не говорих за теб. Не там снимаме. Фуля. Кой е това? Защо пък свет? Или на мен се привижда? Ален. Имаме ето това.
Ето тук имаше още един. 上に上がりゃ関係おいおいポケモンども上に上がりゃ関係 Зацепах тук защитата малко. Зомбита. Ма те бият си демидж. Бият си демидж. Бият. Здравейте хора, аз съм Тропик и добре дошли. Пожелавам ви да. Не знам как да цензурирам. Но иначе какво щях да говоря? Ето има тук. Куче! Лай! Защо не го взимаш? Вземи скъпаняно. Махни се! Тичай. И това се положи, това сок ще малко гънещо. Сега не мога да го изпия.上に上がりゃ関係Фана. Да избяга малко по-далеч от мен. Да затворим и тук. На спокойно да си взема. Въпроса е да. Зон. 上に上がりゃ関係ポケモンども Сега ще дойдеш. 上に上がりゃ関係ポケモンども Yes! Иска да го бия. Нищо. Сега ще си използвам сокче. Бродър, защо си тук? Стой там. Ще помоля искрено. Канчи. Както казах преди малко, искам да взема всичките предмети. Само да ме не го убиш. Спално тук. Те искам на... Канчи.
Добре. Не искам да помогна. Сега искам да взема предмет. Почвам да търся голямото търсене. Ама аз имам напитка. Ай. ポケモンども。おいおい。 Открой комор. Сега. Нека да има лазер гън. Това не помня къде беше. Къде беше? Защо? Ама те не са различни. Стигате! Мога да взема по няколко предмета. Добре. Само арен сезон. Затвори. Нещо не ми харесва. Тя звуци. Какво има? Сега ще видите тук какво има. Сега ще видите. Ето го това тук. Found the boss. Ето го това. Мога после да ви го покажа къде той е бос. Ето тук. Виждате ли какво има тук? Взимам го. Тигър, хепи. Това може би е боса. Тигър. Не знам английски, така че това не знам какво означава. Не ме съдете в коментарите. Буп. Затова не ме съдете. Или пък не, аз там видяха на друга врата. Толкова много мъки за едно нищо. Реально? Да. Ако мисля да го приемеш. Добре. Добро. Тука? Тука пък не. Не ми харесва като чувам. Хора, няма да рискувам. Някой друг път. Сега боса. Ето тук беше. То майно. Кой го е освободил? Затвори, моля. Ела. Ела, моля те. Сега. Ето. Тук кода е 1400. Видите ли беше? О, да. Защо беше толкова много демидж? Защо? И почвам да беям бате. Разбирам, вие се оправите. Красавите малки.
Не, но тук не ми се ходи вече. Тук, сега на тук, имаше много хубаво нещо. И се излекувам. Вау. Може да взема това, тук имам кролбар. Моля те, разкарай се! Не трябва да имаме проблеми. Тук имаш ли нещо? Тук май не съм влизал. Ето тия. Какво ли си взема? Click the white button to get pizza. Ето, това е white. Той ли бе? Да. Не искам. Колко пъти взех? Добре. Да. Лапай малко. Писата. Трябваше да чуя, нали? Да чуя. Помисля си, че са го освободили. Тук има ли нещо? Няма нищо, има столчето. Карай се. 2400 пише. Бъгна го. Нали? Бъгнах новата грани. Ако се чуди, защо няма поред са на грани с прахия. Не ме питайте защо. Така, сега. Така съм реал, че се радвам. Тук са какво има? Зомбите явно е имало. Аз ще смахам тук, няма интересно нещо. Ама къде беше това? Няма нещо, не чувам. Тук. Не. Отварям и може да спокойствие. Аз отхъбих. Имам още едно. Виждате ли? С това се лекуваме. Къде? Мога да ги стаквам. Това е счупено. Това е счупено, бе. То да заваля. То заваля, бе. Why? О. Времето полудя при мен. Медик ще напиша. Медик. Как нямам в инвентара медик, бе? Медкит. Медкит пише. Медкит. Ето, пълен съм с медкитчета. Така. Още два ще взема. Дай ми го. Beautiful. Отварям. Аз вече съм най-нацепената батка. Това е нещо ново. Виждам. Какво? Какво е това, бе? Има ли оръжие?
Ако има оръжие, много ще се радвам. Не на видео. Да върша тази работа. Има ли нещо? Това може би ще ми вземе айтемите. Няма да пробвам. Аз се махам от тук. Няма нищо. Добре. Чакай, че за малко помислих, че няма стълба за връщане. Щях да се самоубия. Не! Баба! Стига, бе! Аз си скача. Това е трудно изкачването. Като си скача, свършва видеото. Ето това, че ще има много паданици и чупене на кости. Ту. Аз ако се изкача... Не. Ето тук. Сега, ето така. Да, хванах се. Така. Качвам си. Дай, Джуанки. Точно така се прави. Браво! Браво! Found the secret sword. Found Darling room. Спри да падаш! Качих се. Давай, можете побързо, можете. Ако си взема шекче, сокче. Ти. Стига, бе, спри да падаш, бе. Скъпо. Мое скинче. Не от тук. Така. Искате ли да спрете да гледате това мечение? Превъртете си края на видеото. Или се спрете, че няма друго да направя. Ще чуете само качих се. Добре хора, до тук ще видите. Може да се абонирате, да лайкнете и довиждане.